Да се направя стойката на Феферс. Значи, първи добъл, знаете. Да. Въпросът е пак. Събират се даже два сериозни въпроса един след друг. Значи е много сложно за нас, защото ти са много тъпи и прости. Да. И махай като с Фейсбук ще мога да се съсредоточа. Айде. И въпросът, нали, липсва ли нещо брат, знаете сега, тут life sucks. Човек няма всичко, което се поиска, липсват ми много неща, липсват ми примерно. Там някакви материални глупости, пари, мари. И сега намират се, тъй като сравнят не ми липсват, ама примерно липсват много хора. Нямам, липсва ми, брат ми липсва. Една чужденка ми липсва. Това чужденка тя в България, ама не разбра, че в Русия живота е по-хубав и ми живее там от Търново. Так е мега голям църво. И... брат. Сме обещал като такова, като порасна, след 3 месеца, като стана пълнолетен човек, ще черпя в Макдоналдс. Ама те е друга тема, значи не ти е липсват нещо На мен, като почнем с акъла, всички други неща, код са всички. Брат, аз се намери нещо колко акъл ми липсва. Приятелка ми липсва, но за момента може би не искам. Кой ми липсва друго? Едни милиони ми липсват, да избягам с тях тук. Щастие не ми липсва да я кажа, като някакъв път събера с родата, просто ми се връща щастието, защото не съм ги виждал доста време и заради това. И то от родата също, като го виждам, става много горещичко на душичката. Ние сме трима близнаци. Просто в момента не мога да бъда сериозен и заради това става. За жалост, третия близнак липсва, пък той е черен и не пие, той е закони. То който не пие да умре. Беков, втори поздрав. Обичам това. Значи, тъс мъдро само тя ми в глата. Честно, който не пие да умре, брат. Който не пие, който не е за ЦСК, може и те да върви към една дупка. Дълбока дупка, не да се уточним, не е софианска. Нямам Гранд Каньон направо да скача там. И че, липсват ни много неща. Само хейтерите да верят. Да, само хейтери ни липсват. Аз съм Сафрона, той е Скиндерман. Няма проблем. И за край, фостата. Браво.